Здравейте всички, аз съм Мистър Джак, поздравейте, добре дошли в една игра, в която може да правим колите на пастет, също да тестваме и колите, колко им са здрави ламарините. Това е още Early Access игра и е още дори демо, но намерих за интересна и ще вкарам шестица. О, господи, станахме на пастет, това е игра с много различни препятствия, рампи, изпитания, мале, минах през две. Минах през два коша. Това е игра като BMG Drive, но не точно. Преди да продължим с клипа, лайкнете го. Огромно намаление в OZON.BG Gaming Madness. От 8 юни до 18 юни отстъпки до 70% на над 1000 продукта. Имаме специален промокод PACTAGAME, който ви дава допълнително 3% намаление. Линк към промоциите и промокода долу в пиннатия коментар. Бонус към всяка първа поръчка до 20 юни получавате подарък безплатен албум за стикери от световното по футбол в Русия. Разбира се, искам само да ви напомня за намаленията в Озон. Долу е линка, долу е промокода пакта Теренци Тек, който ви дава още 3% на малените неща. Мишки, които ремонитри, столове, игри, играчки, каквото си пожелаете долу, те са намалени до 18-то месец, имате 3 дни на разположение да използвате нашия прекрасен код и да спестите някой лев и да се вземете някоя яка джаджа. Тъпичо, и тая игра е оприличавам на нещо като луда над превара, нещо като BMG, ама нещо от сорта. Имаме 27 коли, които сме подредени в кръг, мога да стреляме с кашони. Вижте какво става сега, е така. Не знам, явно който оцелее последен, той печели. Аз, разбира се, няма да играя по правилата. Имаме 1 милион рампи, 1 милион неща и такива скали, които може да изпълняваме най-различни скокови пируети. И сега се запърнем към първия скок, да видим дали ще мога да скочим 50 метра. Пред вас, дали ще мога да скочим 50 метра? Я да видим, мисля, че успяхме. Почти успяхме, да, дори. Мале. Сега, ако съм жив, направо. Какви са тия варели, аз направо чупех рампата. О, боже, господи. Но все още пък се движим, което е яко. Колата ми изобщо не прилича на нищо. Даже мисля, че нямам предна лява или дясна гума. Едва ми завивам. Сега искам да отида тежко на чука и да видим дали ще ма смачка. Дали ще ма направи на варенка. Ох, подмина го. Да, не мога да завивам. Гумата ми липсва и не мога. Какъв мощен трус направо ми да скачи фамилията. Айде, леди. А, той чук не е на... Той е рандом. Аз мисля, че само на едно място тъпари. Бейби. Айде, сега, коя ще е втората такова далавера, която мога да направим в играта. Мале, гумата ще ми се откачи, леди коста. Може да не изстреля торпедо. Сега искам да ме изстреля торпедо тежко, обаче... Не можах да застана ху. Не можах да застана ху. 15 милиона салто морталята направихме, както казва Дидо Дин. Айде, аз бях до тука. Направо приключих епизода. Разбира се, рестартирах колата, защото тя вече не ставаше за нищо. Сега ще отидем при някой друга интересна рампа да видим какво мога да направим. Ей, там мисля, че има нещо като ски шанса. Но... Уоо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  ски шанса, обаче на обратно. Сега ще видим колко най-много ще мога да се изкатерим нагоре. 50 метра, 10 метра, 20 метра, 30 метра, 40 метра, 50 метра. Айде, давай, искам крила, искам да полетя. Не, няма да мога да стигна до края. Мръсна газ на обратно. Задна скорост, бейби. Ръчна. И протегляме напред, да видим ски шанса, която е. Ето тук в... Ето я. Е, това мисля, че е ски шанса, още един път казвам. Дай да видим сега колко ще мога да скочим. Не, бейби. Припаднах тежко. Искам да отида на тая спирала, която е. Е, там. Къде беше тази спирала? Спирало, къде си? О, тук е малко скокче. Сега ще видим през него. Да видим дали ще оцелем. Дали ще учим дупката. Малко ми завия колата, не бива вляво. За момент. Помислих, че даже... Ще успеем, рестартирам и продължаваме напред със следващото препятствие. В тая игра, я да ги посредя малко с кашони да... О, сега съм със сини кашони. Добре, врачето ми. Counter-Strike с коли. Даже мога да карам с една ръка и да стрелям с шифта. Мане! Разперто, ще на тая игра и ще има и мултиплеер и ще мога да се забавляваме много хора на нея. И е мега лудата игра. Право, с те контейнер, мога да чупим. Мога да влизам тежко в контейнери. За жалост няма избор от коли, има само една кола. И мога да се правим кефа само с нея. Някакви луди скоци има тук. Ей, това големия скок искам да го пробвам, но преди това искам да отида още веднъж на големите баскетболни кошове и да видим дали ще се смачкам така хубаво. Я да видим дали ще ме вържи да мина през този паяк. Дали ще ме струши. Не можа да ме струши, ама нищо. Както казах, сега ще се засилим за
големия скок. Да видим дали ще вкараме седмица. Дай, деби, дай. Мръсна гъщица подаваме на колата ви. През това време мога да лайкнете клипа, ако във кейф ще направим още епизод, когато излезе останалата част от играта. За жалост, прескочих съоръжението и ще падна в кош номер 5. Разбира се, тук ще станем пак на пастети на Микица. Много ми е важно да видим дали ще мога да продължим така. Няма да може да продължим. Няма да може да продължим. Пак трябва да рестартираме нивото. За жалост, много бързо се чупим. Искам да отида да видя тая спирала за какво става на въпрос, но през това време мога да се постреля малко с кашони. Много интересни машини и валят се има тук. Майко, не ми казвай, че мога да карам. Ха-ха-ха, мога! Мога, ама не мога никъде да стигна за жалост. Мога, ама никъде не мога да стигна. Не, рестартираме за 16 милионен път подред и отиваме да се борим. Отиваме да се борим с различни препятствия. Тук има нещо като тунелче. Я да го видим. О, тук пак има такова за мачкани. Аз обаче ме интересува и тая спирала. Да отидем, да видим. О, джъмп такова, да лавира. Искам да видя, тая спирала е нещо като... Някаква игра, дето се пуска като голфит. Оооо, дрифтоманията е пълна. Не бе, брачет. Не бе, брачет. Аре бе, кола. Уж си мощна. С задно предаване колата, обаче от тук усещам как върти дупе. И се кълчи. Кълчи е ситуацията. Ах, стига бе! Дразни ма много. Дай му гъщица. Гъщица му дай. Дай му дай. Най-отгоре искам да се кача, разбира се. Да се пуснем. Да видим, ще оцелеем или... То със сигурност няма да оцелеем, а все пак да им какво ще се случи. Вижте, тук има стрелкички. Засилваме се. Ааа, не може да се засиля. И направо припадаме тежко да им какво ще стане. Майко... Прозорци, нямаме нищо. Не ми казвай, че заседнах. Не ми казвай, че заседнах. Рестарт отново. Задна, ръчна. И отиваме в клетката на смъртта след малко, но преди това искам да видя ски шанцата от 150 метра. Тук ако се набия в тия колчета ще стане мармалядец. Сега. Трябва да се кача по нея или от другата страна просто. Разбрах. От тук се качваме нагоре и се пускаме да видим дали ще мога да скочим 150 метра. 150 метра и да поставим нов специален рекорд. Рекорда на мистер Джакпот. Не искам да падам от пистата, не искам. Малко е бяла си още играта, ама няма нищо. Не бе, братчето ми бе, не бе. А, успокой топката. Задна, маля, вижте ми радиатора отпреди. Гумите ми тър-тър-тър-тър-тър-тър-тър направо. Айде га сега. Мръсна гъщица. Дай. Големия скок идва. Сега да видим колко метра ще скочим. 60, 90, около 100 метра скочихме, което е супер. За нашата щупена бричка. Я да видим отново дали ще нагази влака. Искам да ма... Майко... Аре бе! Дай, хубаво! Искам да ма смачкат. Тук май повече няма да... Има какво да правя, как да продължа с колата. Отиваме отново. Отново отиваме. До някакъв мега мощен скок. И там мано на 360 градуса. Я да пробвам и него. Има нещо като скок, че вижте какво става. Люмбур. Дали ще мога да направим пълно завъртане на колелото на смъртта. Нещо май се случи. Направихме. Сега имам мощен скок. Всичките препятствия. Прескочих и част от предността ми се замина. Горката кола. Какво може да правим още? Искам да майстрия торпедото. Също да видя тая клетка на смъртта ли е, не знам какво е. Той е валяк, вече го видяхме. О, там има самолетен двигател. Я да се изстреляме в него, да видим дали ще направи на мармалата. Но така няма да мога да взема хул за воя. Малко е така първо. Ще засиля и ще изправя. Аре бе, маля, заболяха му очите от това бялото в тази игра. Надявам се скоро да оправят. Точно срещу турбината на самолет ли е, какво е, не знам. Ама сега ще скочим в него и ще видим какво ще стане. Не, няма да мога да стигна. Тя поне е тук в дясно, така че бързо даваме гъщица. Тя ми да скопнем.
Много се кефя на такъв тип игри. Скоро може да има и полети на BNG Drive, но знам дали компютъра ми просто ще я подкара, защото е доста тежка и изиска доста добър процесор. Аре бе! А, този път хубаво се нацелихме. Не, врачето ме, точно в средата. Окей, изоставяме го това, изоставяме го това и отиваме на скокчетата. Но ние, които са тъка-тъка баунсът, това ще постреля малко. Какъв гарен мини купър. Я да го постреляме малко с кашони. Да се далечи малко на заряд. Дум-дум-дум-дум-дум-дум, майка. Ама те ще тръгнат ли да се движат, тези коли ме интересуват? Ще тръгнат ли да се движат? Ага, тръгнаха, ама не бе. Аз го направих на решето, още преди да са тръгнали. Направо. Аре бе. И ще има и мултиплеер, различни писти, ще има различни глупости, каскари. Мале, хубаво направо ги настреляхме, но хедшоти раздаваме, повече от това коли не става. Мисля, че вече дори съм победител в тази игра. Тая машина я видяхме, тук има една друга. Тук има една друга, която искам да се пусна, да видим дали ще направи на пастетолис. Пастетолис с урис, но не мога хубаво да влезна в нея. Или може би трябва от другата страна. Аре бе. Оле майко! Готови сме вече за вторични суровини. 4 лея мога да изкарам от това, което остана по колата. Рестарт за последно и отиваме да видим нещо интересно. Да скокнем, деца вика. Искам да ви кажа, че петък и събота си давам почивка от четвъртък и петък си давам почивка от стримчетата. В събота и в неделя ще стримам Вадена, Евротрък симулатор и Американ Трък симулатор. Тъй че ще ви очаквам там. Айде! Уооо! Торпедото, уредието ме изстреля право в някакви луди кашони. Аз тук повече няма да мога да продължа. Я да изчакаме да видим тая луда на спревара дали ще тръгне. Ма така като гледам, няма да тръгне. Маха ми се от тук. Къде искате да възаведа? Къде искате да възаведа? Я да видим, тук скочехме. Там има нещо интересно. А, е, тук искате да видя какво ще се случи. Сега сме ние. Хайде бе! Уоо! 14 салта! Майко, дабл! Дабл стана, дабл, дабл! Искам да падна на гуми, моля те, падни на гуми! Дай го! Хо-хо-хо! Е, кашони, вече един път ги прискочахме, тая рампа е минахме. Това също го направихме. Я да видим от тази страна какво има. Това има някакво нещо като пистичка. Това има мега голям скок, искам да го пробвам, просто ще се засиля. Не се разбивай. Мръсни пушъци, пушъци. Ей, сега ще видим, ще засилим хубаво. Да видим дали ще стане далаверата, да скочим. И да се фърлим през тая рампа. Къде остана тая рампа? Аха, видях е. Не съм в правилната позиция, ама няма нищо. Ще скочим от тая. Скачваме от тая. И отново пак 98 000 метра във въздуха. Стефка Костадинова с кола съм аз. Падай на гуми, брачет! Карам леко смачкана количка. По-леко смачкана, аз направя се чудя как съм жив. Но пичуй, горе това е играта за сега. Очаквам с нетърпение да я развият хората. И да почнем да играем както трябва. Защото има някакви откачени състезания. Пака са кефа на тях. Рестартирам за последен път да видим нещо интересно друго мога да направим. Както казах, това ще е епизодчето 10 минути, малко по-малко от очакваното, но за жалост нямам какво повече да правя в тази игра. Исках просто да ви покажа, защото е мега яка според мене. А, нататък не съм ходил. Я да видим тук какво има. Какво е това? Не мога да различа от... Уоу. Тук има някакви шипове на смъртта ли? Какво е? Не мога да видя. За жалост нямаме хубави камери. Майко, тук долу ако падна... Разбира се, че ще искам да падна. Да видим кой ще стане. Уоу. Тук със сигурност от колата няма да стане нищо. Надявам се да направят така играта, да мога да се правим ни различни изпитания, да вкарат нови коли, някакви интересни състезания, мултиплеер, със сигурност знам, че ще има. Ще мога да състезаваме заедно, общо взето. Това е, аз бях Мистер Джакпот. Ако ви е харесал клипа, ударете един лайк. Долу е линка за Озон. Ще се видим съвсем скоро. Бай!